хора, четвърта част. Това е вече мъж облечен в бяло. Сега ще го видите. Видите. Ето, виждате ли го е там. Е там. Ето, вече има мъж облечен в бяло. Ой! Виждате ли го? Виждате ли? И така хора, ето не лъжа. Чакайте да увеличим тук. Ето лъжа ли, кажете? Не, аз се махам. Ето, кажете ми, жената е направила и мъж да е бял. Кажете ми, ето. Са лъжа ли? Ето, лъжа ли? Тук там от тебе нещо ме... Ола там! Да фак. Има ческа. Какво е това, бе? Ой, бега тук. И оттам няма да минавам. Нищо ме бутна, бегай. Бегай, че тръгвам. Махай се. Сега ще мина през страшната. Сега ако наистина се лъжи, пак люлката, ако се лъжи. За малко да... Ой! Какво? Какво, хора? Хора! Бего тук! Бего тук! Ма хора, махам се! Не бего тук! Бего тук! Бего тук! Бери!